Здравейте, аз съм на първия епизод в Minecraft. Тук съм в Warp XP, сървъра се казва BitXCraft и главния се казва Рафи. Между другото аз се пиша Steve629. Тук се спамват крипърите. Ето. Ако е нещо различно, защото е от моя текчер пак, новия, сега ето сега тук се карат за измамници, да, измамници. И ето, кажете химио. Чакайте, но главно да им пише. Да, дирекцията тук. Това е моя приятел. Ето, написал. И тук се спамват зомбита. Там скелети. Между другото, това е вярно. Аз сега ще пускам първия си клип и да ми ви хареса. И Рао снима. Трябва мене ме мютнаха за 2 часа, спри да спамиш. Ека си. Да. Тук се спамват крипърите и да ви заведя в моя къща. Между другото играя League of Legends, който се интересува, може да пише като коментар под видеото в YouTube. Ще дам IP-то на сървъра. Home T. Не, 2. Тук може да си сетнеш хомовете 3 пъти. Например, се сетвам в мина, в хом, друг хом, дето си го правил. Има рез, има и привейт. Тук излизат много трудни. Сега ме лагна и падам, не пада. Да, ето това са моите глави, който иска да си купи, да се телепортира. Продавам ги, обаче никой не иска да си купи. Да, това е първия ми хом. В 8 часа все има евенти, има фулки. Ако Рафи е тук-де, защото админ endplay не може да раздава фулки. Главния не му позволява. Тук ми са сетовете. Тук имам и фулки. Ето фулките. Давам безплатно на тия, които са написали и ми направили, са влезли в сървъра, да напишат коментар под видеото в YouTube. И не знам темата на
на видеоклипа. Да, тук е първия. Не, едно. Да видите спавнера ми, двоен, но някой го открадна. Не, Дирекс. Ние сме приятели с него. И той е направил реса. Ето, на отровни паяци е двоен спавнер. Открихме го двамата. И си дигаме левелите тук, понякога в Warp XP. И така, скоро се отвори Warp Jump. Може да се забавлявате в Warp Jump, защото сега няма награда, защото се е отворило много. Но след ден или месец може и да има. Тук има и воте. Може да вотвате за сървъра. Ето. 200 вота прави един слайм спавнер. 15 супер голден, 100 вотване. И аз днеска вотвах за 20-я път и получих 1000 лева плюс 150 XP. Но RoniBG излезе от сървъра, защото тук ако си в битка излезеш от играта, направо без това автоматично умираш. Тук вдясно при мен е BTX Stats. Там има пари, пинг, умирания. 54 пъти съм умира. Убивания 52 пъти. Играчите са не знам, малко или много. И да поздравим Killer 4421, RoniBG и Hunter 05 Хикс. Защото те първо, второ, трето място получават награди края на месеца, края на годината. Май в края на месец януари може да рестартират статса и ако искате може да се позабавлявате в Warp PvP. Ако искате, огледайте един път Warp PvP, според мен е яко. Да, ето, тук се бият. Който е хак се наказва с бан, перманент за 10-15 дена или по-малко 5. Да. И това е от мен първия ми клип. И дано ви хареса. Може да има и втори клип някъде след 2 дена или 3. Не се знае. Или утре. Или събота неделя. И да, това е моя Ender Chest. Ето, тук Ender перлите са различни, защото от моя Texture Pack. Тук Golden Apple, легове, бубонски. Бубонски е в статса, но е 5 или 6. Някой продава Home за 250. Да вървим до него, да видим кой Home продава. Да видим, ако лъже, може да е баннат. Не знам. Тук има много измамници. Да, GaryBG, той не приема, защото един път го убих в PvP.